Изложба «Спомен» в снимки и плакати беше открита в памет на актьора Божидар Даков. Тя е подредена в фоайето на Видинския театър, а поводът е една година от смъртта на актьора. Той бил част от колектива на театъра на 40 години, период, през който е създал и личен архив за творческия си път. Той е тук чрез тази изложба, която откриваме, за да си спомним и за най-неранните му роли, за дългия път извървян на нашата сцена чрез образи, снимки и плакати. Игра до последния си дъх на тази сцена, с която цели 41 години никой и нищо и никакви превратности на съдбата не можаха да го разделят. Всички присъстващи отдадаха почет към човека и актьора Божидар Даков с продължителни аплодисменти. Експозицията ще остане до 28 октомври в фоайето на Общинския драматичен театър Владимир Трандафилов и може да бъде разгледана всеки работен ден.